Ако търсиш сериозна връзка, това е точно за теб, защото искам да ти разкажа за нов клиент от програмата Matchmaking. Той е на 33 години и е грижовен, отговорен. Също така е много интересен човек, определя се като честник и, момичета, внимавайте, много обича да мие прозорци, така че не е за изтърване. Той по професия е авионженер, има добра реализация, в свободното си време обича да се среща с приятели, да чете, да играе билярд, да пътува. За да се запознаеш с него и да видиш негови снимки, трябва първо да попълниш един тест за съвпадение на нашия сайт, за да разберем дали имате съвпадение, дали той отговаря на това, което ти търсиш и дали ти отговаряш на това, което той търси. Попълни теста, изпрати ни го и ако имате съвпадение, ще ви разменим снимки и ще ви запознаем. А ако тази обява не ти е интересна, можеш да разгледаш всички описания на хората, за които правим индивидуално търсене, харесващи описания, пълваш теста. Ако с този човек имате съвпадение, това е шанс да се запознаеш с някой, който търси сериозна връзка.